Казвам се Иван Пенов, фондация Земята източник на доходи. През последните 20 години ние помагаме на семейства да стартират и развият свой собствен бизнес. А това е и нашата история. Когато започнахме преди 20 години, имаше големи групи от хора, които не можеха да си осигурят прехраната. Така че първо ние им помогнахме да произвеждат храната, от която те имат нужда. След като тези семейства си осигуриха прехраната, ние им помогнахме да започнат семейен бизнес и после да го развият. Стартирахме с 4 семейства и сега имаме 300 семейства в страната. Бизнесите, които те развиват, са разнообразни. Зеленчукопроизводство, трайни насаждения, кафенета, звукозаписни студия, магазини за хранителни стоки. Парите идват при тези, които се трудят. Но в центъра на нашия подход е доверието, семейството и общността. Така че, ако работите здраво, искате да изградите нещо, елате при нас. Защото заедно може да направим всичко.